Здравейте, приятели! Сега ще чета Библията, ще чета Битие 2 глава. Така се свършиха небето и земята и цялото тяхно воинство. А на седмия ден, като свърши Бог делата, който беше създал, на седмия ден си почина от всичките дела, които беше създал. И благослови Бог седмия ден и го освети, защото в него си почина от всичките си дела, от всичко, което Бог беше създал и сътворил. Това е произходът на небето и на земята при сътворението им във времето, когато Господ Бог създаде земя и небе. А никакво полско растение още нямаше на земята и никаква полска трева не беше още поникнала, защото Господ Бог не беше дал дъжд на земята и нямаше човек, който да обработва земята. Но пара се издигаше от земята, та напояваше цялото лице на земята. И Господ Бог създаде човек от пръст и земята и вдъхна в ноздрите му жизнено дихание и човекът стана жива душа. И Господ Бог насади градината на изток в Едем, постави там човека, когото беше създал. И Господ Бог направи да произраства от земята всяко дърво, що е красиво на глед и добро за храна, както и дървото на живота сред градината и дървото на познаване доброто и злото. И река изтичаше от Едем да напоява градината, от гдето се разклоняваше и стана 4 и от градината и от гдето се разклоняваше и стана 4 главни реки. Името на едната е Фисон. Тя е, която обикаля цялата Евилатска земя, дето има злато. И златото. Сгреших. И златото на оная земя е добро. Там има още бдели и ониксов камък. А името на втората река е Гион. Тя е, която обикаля цялата Хуска земя. Името на третата река е Тигър. Тя е, която тече на изток от Асирия. А четвъртата река е Фрат. И Господ Бог взе човека и го засели в Едемската градина, за да я обработва и да я пази. И Господ Бог заповяда на човека, казвайки: от всяко дърво в градината свободно да ядеш, но от дървото за запознаване, доброто и злото да не ядеш от него, защото в деня, когато ядеш от него, непременно ще умреш. И Господ Бог каза: не е добре за човека да бъде сам, ще му създам подходящ помощник. И Господ Бог създаде от земята всички полски зверове и всички въздушни птици и ги приведе при човека, за да види как ще ги наименува и с каквото име назовеше